Напомням ви за нашата страница в социалната мрежа Facebook, всеки следобед с Криси, изписано на български език. Там можете да коментирате темите в предаването, да предлагате такива, които искате да направим за вас, както и да гледате предишни издания на всеки следобед. Можете да ни пишете и на нашия имейл адрес всекиследобед@kanal3.bg. А пък ако нямате достъп до телевизор, можете да ни гледате наживо и в сайта на телевизията kanal3.bg. И продължаваме да ви даваме ценни съвети за влизане във форма преди лятото. Нямате много време. Затова днес избрахме темата за правилният хранителен режим и съответно кои грешки в диетата да избягваме. Мой гост е фитнес инструкторът и гуру и вдъхновение на много жени Руми Илиева. Здравей, добре дошла! Здравей, Криси! Радвам се да ви гостувам. Вече години работиш с много дами, помагаш им в борбата с килограмите, тази ужесточена битка, която всяка една от нас води. Кои са най-честите грешки, които забелязваш, че правят дамите относно хранителния си режим и които те не трябва да допускат, за да постигнат блестящ външен вид? Най-често е това, че е спешно. Тоест, искам го сега, веднага и ако може утре да са 5 кг по-малко, което разбира се е нереалистично, макар че има дами и младежи, които се кълнат, че това е вярно. Но всъщност не се случва по този начин горението на мазнини и слава Богу, защото ако гладувахме 2-3 дни и можехме да свалим 5 кг, то най-вероятно човечеството ще изчезне или поне дамите ще изчезнат за 40 дни. Така че нещата в нашето тяло не се случват толкова бързо. Трябва да си дадем реалистичен срок. Просто слабването не е спешно за някакъв повод за 2-3 дни, а е нещо, което трябва да се случи, не толкова планирано, но да си кажем, искам да постигна една цел и да си поставя някаква реалистична стъпка. Примерно, да кажем, че ако ям една чиния с храна, ще си разделя на 4, една четвърт от храната, която приемам, няма да я ям. И след 2-3 седмици ще видя какво се случва. И ако това работи за мен, ще продължа да го следвам докато работи. Тоест, моят съвет е за някакви реалистични малки промени, които човек може да спазва всеки ден. Защото ако направим нещо, което е толкова драстично, ние ще го следваме 2-3 дни. Просто на четвъртия ден вече ще ни бъде абсолютно... Ще сме освирепели от глад. Най-вероятно, да. И ще се нахвърлим също... на всяко нещо, което срещнем. Още повече, че подобни бързи отслабвания обикновено всъщност са загуба на течност. Просто когато лишим тялото от храна, то няма нужда от вода. Храната и хранителните вещества да бъдат усвоени и съответно изхвърля водата. И всички казват, о, супер, отслабнах 3-4-5 кг за 3 дни. Това обикновено е вода. И когато човек си хапне и си пине, и водата се възвръща в тялото и казва, о, за 2 дни качих 3 кг. Не е качил 3 кг, просто водата в тялото се е възстановила. Това е. А друга честа грешка е, освен че е бързо, то е нереалистично. Искам да отслабна 5 кг пак за 3 дни, нали? Това е нереалистично. Или пък искам до точно определена дата да вляза в някаква рокля. Да кажем, има повод и обикновено дамите си купуват рокля за повода, която е 1-2 размера по-малка и трябва да се мушнат в тази рокля, което според мен също не е добър вариант. Ако човек не се чувства добре в тялото си, то тогава да облече нещо по-широко, което не го описва и, нали, в крайна сметка целта е да се забавляваме, не сега да се чудя, абе дали тук нещо не ми прилива, нещо не ми стяга. Това е друга грешка. Също така има грешка да се следва някаква диета, която в момента е популярна, нашумяла, диетата на Еди Кой си, и то, щом работи за Еди Кой си, то ще работи и за мен. И няма никакво значение аз какво харесвам. Важно е, че за този човек това нещо работи, значи и при мен ще работи. Примерно сега има една нашумяла диета. С лимоните, тази ли? Ами, добре, да вземем за правица с лимоните. Няма значение коя е. Те са безумни неща, но човек според мен трябва да си даде ясна представа какво обича. Моят подход е такъв. Има хора, които, примерно, пишат ми клиенти, много обичам картофи и рис, обаче не ги ям по никакъв повод, защото от тях се пълнее. Първо, не се пълнее специално от картофите и риза, пълнее от количествата и от това, че те обикновено са обилно поляти с мазнина, примерно картофите и ориза. Българина казва, нали, ориза, за да е хубав, трябва да е мазничък. Mm-hmm. Тоест, той е обилно полят с мазнина и най-вероятно човек пълне от количеството мазнина, с което е полята, не е конкретно от ориза. Друга грешка е всъщност да се изключват определени храни и да се набляга само на едни храни. Тоест, хората вярват, че има магическа храна, от която е така магически
ще се изпари всичко. Нали? Няма такова магическо хапче. Ако имаше до сега, нали, щеше да бъде известно. Просто няма храни, с които много да се отслабна и храни, от които страшно много да се пълне. Според мен всичко е в баланса и човек трябва да приема храна, която обича. Ако обича, както казах, картофи и рис, то нека в диетата му те да присъстват. Особено ако той ги толерира, понеже има, нали, хора, които толерират повече, хайде да ги наречем, въглехидрати. И няма никакъв проблем да си ги имат в техния режим. И в такъв случай, ако те искат да ядат въглехидрати, нека това да е основната им храна. Просто протеина и мазнините са малко, до толкова, доколкото, нали, поддържат нормалното здравословно съществуване. Други пък хора обичат много месо. Окей, нека да ядат повече месо и да ядат по-малко от нещата, които не обичат. Но това да следваш режим, в който магически... примерно, има хора, които не обичат изобщо месо, но ми пишат, готова съм да ям всичко. Аз казвам, чакай сега, няма да се мъчим, нали? Дай да видим всъщност ти какво обичаш. И обикновено да ги питам, какво ядеше като малка? Ама това вика какво отношение има. И аз казвам, и тогава не си мислила за диети, не си мислила да отслабваш, просто си ядяла нещата, които обичаш. Но викам, нали, изброй ми нещата, които обичаш, но да няма вафли и шоколад, те са ясни. Те са ясни, но кажи какво си обичала. И изведнъж хората, като се върнат назад във времето, когато са били щастливи, свободни, не са били обременени от това какво да ям, за да отслабна, започват да казват всъщност какво обичат. И другия ми въпрос е, ако не трябва да си на диета, какво би яла, но пак от истинска храна, нали? Изключваме шоколадите и те си казват всъщност какво искат да ядат. И аз казвам, добре, сега искаш ли хранителен режим с това, което обичаш? И те винаги са много изненадали, това ще работи ли? Аз казвам, не виждам причина да не работи, нали? В процеса на работа понякога се установява, примерно, че отдалена храна човек страшно се подува. Примерно, аз обожавам череши и не се лишавам от тях, но пък за сметка на това, нали, корема ми страхотно се подува. А има хора, които пък, примерно, изобщо не им действат по този начин. Така че, нали, има някакви специфики, но това човек трябва да се наблюдава и не трябва да прави изводите от веднъж опитах нещо и то за мен не работи или пък се чувствам зле. Да кажем, давам пак примера с черешите, веднъж ядох череше по духса, то може изобщо да не е от черешите, може да е от комбинацията от това, че при това е ял, примерно кисело мляко или прясно мляко и да кажем към него има непоносимост или комбинацията мляко с череши. Но хората много обичат да си правят изводи и обикновено ми пишат с готови решения. И аз казвам, добре, ако ти знаеш как се храниш, нали, защо... Защо съм ти аз? Защо съм ти аз? Така че друга грешка е хората да си мислят, че знаят. Между другото, те наистина знаят, но... Трудно се прилага. Иначе всички знаем кои са храните, от които пълнеем. Дори това, което и ти казваш. По принцип, ако един човек пълне от едно, това не важи с пълна сила и за другия. Така. Но всеки сам за себе си вижда как му се отразяват определени храни. Въпрос е да не ги отричаме. И интересно е това, което каза за подуването. Какъв период от време трябва да се наблюдаваме, за да преценим, че тази храна просто ни действа зле и трябва да я изключим? И трябва ли да я изключим тотално? Аз черешите няма да ги справя, въпреки че се подувам. Просто много ги обичам. При мен с черешите просто след няколко часа усещам ефекта, нали? Талията се разширява, даже може да се премери, нали? Ама подуването не означава напълняване, нали? Така? Не, не, в никакъв случай. То трае примерно до следващия туалет, смисъл изчезва след това и аз нямам никаква представа дали имам непоносимост към черешите. Най-вероятно имам нещо леко, но, както казах, няма да се откажа от тях. Ами човек трябва да се наблюдава, обаче трябва да направи чист експеримент. Не да смеси страшно много храни и накрая да направи извода от, примерно, смесва 5-6 храни и казва, от тая шестата се подух. Нали? Няма как, няма да, как да човек да узнае. Има елиминационна диета, т.е. ядат се храни, които със сигурност човек има... Тоест, може да ги приема без никакъв проблем. Да кажем, ако знае, че примерно ориза му понася, минава един ден само на ориз и на втория ден започва да включва храна, някаква друга. И ако всичко е наред, значи тази храна му понася. Изчаква 2 дни и на третия ден включва трета храна. И така всъщност, когато се появи дискомфорт, човек знае, че това е от храната, която е включена. И пак казвам, в такива, когато човек прави този експеримент, какво му понася или не, е хубаво да кажем, че ако започнем с ориза и той ни понася, всеки път да включва ориз и още нещо. С зеленчуци, с месо? Да.
с мляко, с сирене, с кашкавал, с каквото иска, но просто така по този начин може да види как се чувства и всъщност ще оцени разликата ориз с зеленчуци, ориз с месо, ориз с риба, ориз с кашкавал. И накрая ще види как се чувства с месо, как се чувства с кашкавал. Това според мен е едно много добро сравнение, но малко хора имат волята да направят подобен чист експеримент. Това е много рядко срещано. Обикновено, когато някой има здравословен проблем, се подлага на това. Иначе, ако човек е здрав, обикновено е пей сърце, ще си ям всичко и така. А привърженик ли си на разделното хранене? Всъщност до някъде то се припокрива с това, което казваш, защото именно смесването на много храни дава този дискомфорт в стомаха, подуването. Трябва ли да се подлагаме на такива хранителни режими, ограничавайки смесването на храните или да хапваме това? Разделното хранене не го харесвам заради теорията, че не трябва да се смесват въглехидрати и протеин, което... То ориза има и въглехидрати, и протеин. И какво значи да не го смесвам с протеин? Той не е съвсем чист въглехидрат. Тоест, от гледна точка на обосновката на разделното хранене, не съм привърженик. Освен това, смятам, че смесването на храните е много вкусно. Тоест, ние имаме нужда от удоволствие. Едно от удоволствията на човек е чрез храната. И всъщност, когато смесваме храната, не става по-вкусно. Най-вероятно няма да смеся твърде много неща в едно хранене, но примерно не съм привърженик. Тоест, не приемам разделното хранене заради теорията, че не трябва да се смесват храните. По-скоро смятам, че не трябва да има твърде голямо смесване на храните. Иначе може да се правят всякакви комбинации. Но да кажем, че може би да не се смесят какво бобови с млечни, с месо и с кашкавал и още нещо, нали? Може би ще стане твърде бомбастична комбинация, но да, фен съм примерно на всичките тези зърнени, на ориз, на киноа, на елда, които сега са модерни. Много ми върви примерно някакъв вид млечно. Дали ще е сметана, дали ще е сирене, дали ще е кашкавал. Забелязал съм, че хората харесват тези комбинации, но пак това са две храни, основни храни, които се смесват. Така че аз не съм фен на разделното хранене, а по-скоро на това да се смесва до някаква степен, която не е твърде много продукти в едно хранене, но пък да се смесват много подправки. Аз съм много голям фен на подправките. Те помагат и за горенето на мазнинките. Кои подправки препоръчваш? Не съвсем. Те по-скоро има здравословни ползи. Значи, ако човек е да е много, нищо не може да му помогне да изгори мазниките. Да, абсурд. Каквито ще подправки да си посоли, чувала да си сложи. Чувала съм за канелата, за лютите подправки. Така, да. Хубаво е човек да използва канела, да използва люто, да използва куркума, риган, сминдух. Това са подправките, които дават така най-голямо здравословно влияние върху човека. И аз много обичам да чета за столетници, които... Всички наречен... са хапвали люти чушки, имам чувството. Всъщност има едни така наречени сини кръгове по планетата, които, когато се направи сечение между това как се хранят и как живеят, всъщност се вижда, че повечето от тях употребяват куркума, всички от тях имат семейство, имат някакво хоби, нещо, което им поддържа интереса, и всички по някакъв начин са активни. Не става въпрос за някакви страшни упражнения да се правят, но по някаква степен нещо се движат и нещо правят. Дали обработват градината, дали ходят всеки ден по 5-6 км или плуват, но имат някаква активност. Така че всъщност подправките, щастието може би в семейството, в това да имаш хоби, нещо, което правиш с любов и да се движиш, да не се застояваш, това е общото между всички дълголетници. Сподели ми в предварителния разговор, че над 4000 индивидуални хранителни режима си създала до момента. Имаш индивидуалния подход, държиш, както и ти ми каза, човек да ти сподели какво обича да хапва. Но все пак, ако трябва да изградим едно меню, което ще важи за по-голямата част от хората, какво ще включва то и колко хранения на ден? Така, значи няма правила. Ще разгранича нещата. Когато човек иска да гори мазнини, трябва да приема по-малко храна. И когато човек приема по-малко храна, той изпитва глад. И в този случай аз препоръчвам по-често хранене, само единствено с цел глада да се държи ниско. Няма начин да не се изпитва лек глад. Това означава, че гориш мазнини. Лекия глад е абсолютен сигнал, че си в зоната за горение на мазнини. Няма вариант, в който си абсолютно сит.
много рядко има такива хора. Така че, когато човек гори мазнини, препоръчвам по-често хранене, за да се държи апетита, нали, да не е такъв вълчи. От друга страна пък, когато човек вече мине в поддържане, тогава според мен е по-добре да се храни 2-3 пъти на ден, по-малко. Аз не съм фен на честото хранене, защото трябва и перисталтиката, корема, храносмилателната система да си почива. И смятам, че едно по-голямо, по-обилно хранене задоволява човек. Хората имаме нужда да сме доволни от храната, да се чувстваме сити. Затова всъщност мисля, че едно по-голямо количество храна, разпределено на 2-3 хранения на ден, е по-добре, отколкото човек постоянно нещо да пъхва в устата. Пак казвам, ако гори мазнини, тогава пък препоръчвам по-често хранене. Тогава да оценим етапите. Да. За всички хора, които сега започват да отслабват, т.е. се насочват към топенето на мазнини, започват с по-малки порции, по-често хранене. Да. Какво могат да включват тези хранения? Могат да включват абсолютно всичко. Ако искаш, кажи ми ти какво ядеш и да го направим меню за теб. Много е индивидуално, зависи какво обичаш. Ще ти дам пример. Примерно има хора, които обичат сутрин на закуска да хапват овесени ядки, да кажем с мляко или с някакъв плод. Има хора, които обаче не понасят овесени ядки. Също така има хора, които по някаква причина въглехидратите сутрин ги разяждат и ги карат да ядат повече. И в такъв случай тези хора, те си казват, когато човек е такъв. В такъв случай тези хора най-вероятно тази закуска няма да им понесе, защото след това ще се чувстват гладни. Така че единият вариант може да бъде, да кажем, 3-4 супени лъжици овесни ядки с половин кофичка кисело мляко. А пък ако имат нужда от нещо за послаждане, могат да си добавят, да кажем, плод или малко стафиди да посладят, но тук е тънкият момент. Когато нещо добавяме, трябва нещо да извадим. Тоест, като намаляваме количеството овесени ядки. Да, примерно трябва да намалим малко овесените ядки, киселото мляко, за да си добавим нещо друго и да държим, нали, баланса на калории или макронутриенти, каквото и да е, но човек трябва да разбере, че не може винаги да слагаме, да добавяме. Добавяме, махаме, за да държим баланса. Но има хора, които пък, примерно, закуска от 2 бъркани яйца с зеленчуци ги държи сити доста дълго време или малка филийка, наистина малка, с някакво парче месо или пък с някой харесват даже за закуска пушена сьомга. Много е индивидуално и различно. Тоест, важни са малките порциики в случая, отколкото точният тип храна. С това обяснявам, че няма храна, която да ядем специално на закуска, специално преди тренировка и след тренировка. Няма такова магическо хранене. Да, обикновено мъжете, които качват много мускули, нали, в залата и се борят за още повече мускули, казват, аз преди тренировка трябва да си изпия протеина, след тренировка аминокиселините и протеина. Да, обаче повечето хора не искат това. Тоест, ако ти не искаш да ставаш културист и не се бориш да покачваш толкова голяма мускулна маса, си просто един нормален човек, нали? Не е редно да следваш същия начин на хранене. Просто си яш каквото искаш, намали количествата, тренирай когато искаш, яш когато искаш и няма точен час. Аз пак казвам, няма правила. Много ми харесва това, че не показваш на хората как да стават роби на храненето, на тренировките, а намираш начин това да става по един приятен начин. Привърженик ли си на теорията да хапваме по-обилно на закуска и след това да намаляваме постепенно с увеличаването на деня количеството храна, което упадаме? Да, ако това на теб ти харесва, прави го, например за мен това не работи. Аз не обичам да закусвам. И аз. Добре. И просто беше ми неудобно да ти го кажа. До 12 не ям, но пък има хора, които примерно не вечерят. Mm-hmm. Тоест, това е същото. Въпрос на личен избор. Аз лично дълги години съм закусвала като ученичка и си правих макарони с сирене години наред и се ги мерих с шепичката. Знаех, че 3 шепички макарони и еди каква си бучка сирене и малко масло слагах и това ме засищаше. И така си стоях сита до обяд. Обаче, някъде като станах студентка, промени ми се начина на живот. И метаболизма най-вероятно. Може би. Тоест няма нещо, което човек цял живот да поддържа. Би трябвало човек да си нагласи начина на хранене и трениране според сегашната му моментна ситуация. Иначе просто ще се измъчва. Просто в един момент вече не исках да ям макароните, овесените ядки. Сутрин ми не исках да ям. Нищо не ядях. Пия едно слабо кафе, пия вода, чай си правя. Обикновено тренирам включително на гладно.
и чак след тренировката си закуско обядвам, го наричам аз. Но това работи за мен. Има хора, примерно, които казват, аз ако тренирам на главно, на мен ми причернява. Така че абсолютно ги разбирам. И в никакъв случай не трябва като ти причернява ти да се мъчиш, защото ще отслабнеш. Не, няма да отслабнеш повече от това, просто ще се измъчиш. Това. Колко килограма седмично е здравословно да губим, така че да не си възвърнем след това двойно килограмите? Има ли такова правило? А сега ще го сведа до математика и с тебе ще го калкулираме, за да видим какво представлява всъщност. Да кажем, че ако една жена и трябва около 2000 калории, за да съществува, за да си поддържа килограмите, да може да тренира, да може да ходи и работи. И да кажем, че си направи един недостиг от 300 калории на ден, защото ще отслабва. 1 грам мазнини е 9 калории. Сега заради сметката ще го пренебрегне и ще го направя 10, защото 300 делено на 10. Ако на ден имаме недостиг от 300 калории и 1 грам мазнини е 10 калории, пак казвам, закръглила съм го, то тогава ние ще горим 30 грама мазнини на ден. Умножено по 30 дни, това са 900 грама. Тоест... Близо килограм месечно. Да, но най-вероятно ние ще загубим и вода, ще загубим и нещо друго, така че то ще, най-вероятно ще е малко повече, но просто казвам, че с един умерен енергиен недостиг ние не губим кой знае колко мазнини. Така че на седмица обикновено се губи малко под кило. Защото, пак казвам, течности се губят, може би хората са най-вероятно в по-голям енергиен недостиг, не 300 калории, защото се хвърлят, дават всичко от себе си, обикновено недостиг е 500-600 калории. Така че на седмица под кило е съвсем нормално да се сваля. 500-1000 грама, нещо такова. Хранителните режими, които изготвяш за определен период от време ли са или за цял живот? За цял живот, да. Така ги изготвям за цял живот. След това винаги ме питат, аз как да се храня след това? Аз казвам... Няма след това. Няма след това. Това си е по същия начин, просто в по-големи количества се приема храната. Тоест, ако обичаш да ядеш баница, аз ти включвам и в режима баницата. Ако обичаш палачинки, включвам ти пак палачинки. Просто ще, нали, няма да издеш 6 такива палачинки, ще издеш 2. А ограничаваме за какъв период от време тези вредни храни, които пък все пак обичаме? Месец-два? Не знам какво е вредна храна, ако имаш предвид... Въглехидрати, сладки неща? Въглехидрати включвам в режимите, но единственото, което не включвам е захар и бяло брашно, макар че в малки количества е допустимо. Значи човек, ако има цел, трябва да му е наясно как да постигне тази цел. И по време на отслабване, колкото по-малко яде подобни храни, толкова по-бързо ще постигне целта си. Ако обаче иска, примерно, от време на време да си хапне малко шоколад, окей, да си хапне малко шоколад с ясното съзнание, че не работи вече за целта си. Аз винаги казвам, искаш шоколад, добре, работим за задържане в този ден. Не работим за намаляване на мазнини. Нали, ти си решаваш, аз не мога да ти кажа, не дай да яш шоколад, просто ти информирам какво следва. Работим за задържане в този ден. Така. Дълго време можем да си говорим. Много ми е приятно и ти благодаря за това, че беше при мен, за да ни споделиш малко от твоят опит през годините. Надявам се скоро пак да се видим. Ще се радвам. Благодаря. Руми Илиева за правилните хранителни режими и губенето на мазнини и излишни килограми.